Винаги е доста странно и различно, когато привлекателна млада дама носи име, което по никакъв начин не отива. Вижте 20 от имената, с които родителите са наказали техните прекрасни дъщери. Ваксина. Вероятно това име празнува именния си ден при всяка следваща имунизация. Здравната й книжка ще се превърне в именник, а сезонният грип в пръв приятел. Балетка. Колко хубаво е, когато родителите ви са фенове на Бродуей. Какво по-хубаво от това да се появиш на този свят с призвание? Без колебания и без житейски главоблъсканици. Тя трябва да танцува. Гърбица. Когато детето ви се роди твърде изгърбено, не е нужно да го наказвате с подобно име. Все пак някои родители го правят. Дърволета. Вероятно това е праисторическото название на Николета. Явно татко е бил дърводелец и високо е ценял професията си. Нищо лошо, дано детето му го наследи. Кабриолета. Това е поредното странно име в нашата класация. Да си купиш маме кабриолет или някой стар чичко да ти го купи. Слива. В българската култура има традиция децата да се кръщават на растения и дървета, но изключително рядко се използва именно това вкусно плодородно дърво слива. С него са кръстени 4 жени. Телефонка. Единственото логично обяснение защо бихте кръстили детето си така е, ако вашият роман се започнал с телефонна любов. Пенислава. Поредното интересно име в класацията е Пенислава, от което става повече от смущаващо галено име. След като кратката версия на името Денислав е Денис, то логично е на Пенислава да е... Букетка. Семейството рискува дъщеря им да приема всеки букет от обожател като саркастичен намек. Подигравките в училище на 24 май са неизбежни. Поне ще празнува имен ден на Цветница. Цаца. Когато бебчето ви е толкова малко, че не просто го оприличавате с мъничката риба, но и направо го кръстите на самата нея. Дефлорина. С такова име горката девка ще остане девица до края на дните си. Представете си какъв пубертет я чака. Училищната агресия, характерна за повечето деца, ще подложи психиката и на нечувани изпитания. Буря. Когато детето ви е толкова нестихващо природно бедствие от самото си раждане, че единственото решение, което сте намерили, е да го кръстите Буря. Бърза. Дали това означава, че бързо се е случила любовта с неговата майка или детето просто се е родило без никакви проблеми? При всички положения се надяваме да стане поне автомобилен състезател. Чернобилка. Да упражняваш черния си хумор върху детето си е най-малко проява на лош вкус. Чернобилка е един от най-красноречивите примери за безотговорното поведение, което издава кръщелническия произвол. Сланинка. При проучване се оказва, че има над 20 жени кръстени с името Сланинка през 19 век. В днешно време вече няма нито едно дете. Дали вероятно са ги изяли или не, но ако желаете дъщеря ви да има колоритно име, това е вашият избор. Кирка. Ако искате дъщеря ви да е трудолюбива, кръстете на някое оръжие на труда, като например кирка. Така ще бъдете спокоен, че винаги ще има призвание и занаят. Салфетка. Вероятно първата среща с майката на вашата наследница е била докато мятате салфетки в местната дискотека. Затова е съвсем нормално да кръстите и дъщеря си по този начин. Пейка. Колкото и да е странно, съществуват момичета кръстени с това име. Вероятно, когато Пейка партито продължи твърде мощно, логичното му продължение е да си направите дете. Лодка. Когато чуете някой момиче да се казва така, винаги имайте съмнение какво ли има предвид баща й, когато е казал на майка й: "Хайде на разходка с лодка". Семка. Когато искате вашето дете да бъде свързано с природата и да порасне голямо, единственото решение да го кръстите е Семка. По този начин може да го поливате с години и то винаги ще расте. Това беше нашата безумна класация за 20-те най-идиотски женски имена в България. Ако класацията ви е разсмяла поне малко, харесайте видеото и се абонирайте за този канал. Всяка седмица правим по 3 нови видеа.